дръпна, стой. Обаче само един и същи мотор се тегли, обаче не забележихте ли днеска? Стига, бе. Чакай, дръж. А? Ето, покуши му стеро. Само един и същи мотор се тегли. Никой не го е теглил. Еми... А до кога да те чакаме? Оп, намери си 20 лева, момчето. Колега, има някой може да ти помогне да ти изкара това газката. Ох! Ще се видиш на какво приличаш. Ники, ако се помолиш на яската, когато ти свърши работа. И се става между нас. Излезна ми чекиро. Не бе, ако